бях ви казал. Това няма да бъде. Какво след това? Да бе, да. Е, това е добро! Това е маятико, майче. Това е маятико. И много голямо тонаки. Бати маятикото. Чакай, бати, сега елай тук, ще го прикараме тук. Елай тук. Ей! Бати майче, как надим. Отивай там долу. Нищо. Е, това е, бе. Това е добро.